Добър вечер, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакс, най-българската телевизия и телевизия СКАТ. Тази вечер ще говорим за страстите български. Какво се случва в България и болестното състояние на българина. Имам предвид онези странни действия, които предприема българина, когато чуе думата милионер или пари, които ще дадат някъде. Може би сетихте, говорим за онези белечета, които всеки един започва да търга. Да търгаме в несвяст. Това се нарича зомбирането на нацията. В същото време парите, които идват от вашите дребни суми в тези, които организират тази игра, отиват в техните джобове. А за спорта? За спорт няма. Ако трябва някой да става милионер, това не сте вие. Милионерите са няколко тарикати, които в момента печелят на ваш гръб. Лошото е, че държавата до този момент няма механизъм, който може да ги спре. До мен е председателя на Комисията по спорта и младеща, господин Слави Атанасов. Здравейте, Слави, приятели сме, може на ти да си говорим. Може. Така, много опасна тема и навременна тема. Какво мислиш по въпроса? И е нормално, че най-патриотичната българска телевизия за първи път повдига този въпрос, защото безспорно е става въпрос за огромни финансови интереси и единствената телевизия СКАТ се осмели този въпрос да го разнищи. Искам да ви кажа, че като председател на тази комисия по децата, младежта и спорта съм аз изключително разтревожен от това, което в момента става в българската държава. А то, ще ви го кажа като дългогодишен психолог детски, ще ви го кажа, че в момента става едно зомбиране, както вие, господин Касабо, го казахте, манипулиране и най-вече промиване съзнанието на българския народ. Става въпрос за изцяло подмяна на ценностната система на българина. Превърнаха цялата нация в резултат на тази чудовищна, масирана реклама по всички национални, не само национални, а и частни медии, превърнаха българската нация от сутрин до вечер, от малки до възрастни хора, както и вие се изразихте, да трият билетчета и да се надяват, както имаше един много, много хубаво произведение на един френски писател, в очакване на Годо. Само че Годо няма да дойде за милиони, милиони българи. Това, което обаче ме притеснява, е, че цялата ценностна система се измества на цял един народ по този начин. И много е жалко, има такива случаи, в които бабата и дядото, вместо да купи книжка на своето внуче, вместо да купи играчка на своето внуче, забележете, купуват му лотарийни билети, които детенцето почва да трие и очаква едва ли не на великата, голямата печалба. И тук става въпрос за много тясни интереси, бих го казал за много могъщи хора в България и не случайно единствено телевизия СКАТ обръща внимание на това нещо. При всички случаи тези неща трябва да се променят. И аз много се радвам, че нашият лидер Валери Симеонов готви промяна в законодателството, готви нов законопроект, с който тази чудовищна реклама, която върви по всички, повтарям, медии, с изключение на СКАТ, тази чудовищна реклама най-после да спре. Защото ние наистина изкривяваме в момента българската нация. Тоест, говорим за видеотяването на българската нация. Безспорно, безспорно. А това феномен ли е? Феномен е, да. Безспорно това е феномен. Защото, вижте, във всяка една държава има лотария. Но обикновено тези лотарии са в ръцете на съответната държава. И ето, вие предполагам, господин Касабов, може да ми зададете и този въпрос. Аби господин Атанасов, та нима по времето на Тодор Живков и в комунизма спорт тото не съществуваше или така нататък? Според мен въпросът трябва да бъде, а къде отиват парите? Отиват ли за спорт? Защото голяма част от хората си мислят, че това част от парите отиват за спорт.
спорт. Само, че спорта го няма в България. За жалост, основно парите за спорт отиват от спортния тотализатор. И те, ще ви кажа колко е процента, който отива директно за спорт. 18% от приходите на спортния тотализатор отиват за спорт. Само 18%. И а останалите? Останалите отиват по различни други направления. Но само 18% отиват за спорт. 50% са за печалби и другите са за различни други цели. Имаме ли ясна представа каква е печалбата на тези, които организират тази лотария? Тоест, нещо отделя ли са за спорта или изобщо не се... Да ви кажа ли? Да. Печалбите са в момента в милиарди, стотици милиони левове. Стотици, повтарям, милиони левове. За спорта отива ли за спорта нещо? Почти, повтарям, нищо. Почти нищо. Почти нищо не отива. Тоест, една нация трупа, тоест дава се дребните левчета, за да станат шепа негодници или тези, които организират тези час от тези игри, да станат милионери. Точно така. Една шепа от хора стават не милионери, мултимилионери, и което мен това ме притеснява като психолог, че превръщаме нацията в комарджии. Това е истината. Защото на времето имаше спортен тотализатор, но дозата, има един римски принцип, дозата прави отровът. Тоест, да, всяка държава има национална лотария, във всяка държава, обаче забележете, държавата контролира тази лотария. Тук при нас обаче разни частни елементи се намесиха здраво, много сериозно в, аз даже няма да го нареча този пазар, а в това безогледно ограбване на хората. И какво ми представят всяка вечер по телевизиите, как еди кой си, от еди кой си град спечелил 100 000 лева или 200 000 лева. Ами господа, защо ни кажете колко милиарди печелят тези, които им е позволено да организират тази лотария? Добре, големият въпрос е, българина наивник ли е или просто се лови лесно на тези реклами, въдички, така да станат богати за отрас? Ами той самия нашия народ го е казал. Гладна кокошка прососанова. Истината е, че много от българите и от българите ни живеят добре. И истината е, че се хващат за един отчаян опит, за да спечелят нещо евентуално от тези лотарии. Но още един път ви казвам, това минава всякакви граници, защото от сутрин до вечер се извършва промивка на мозъците на всеки един българин. Така, последният въпрос е, кои са тези първи крачки, които трябва да предприеме държавата в тази посока? Господин Симеонов много, много добре го е посочил в проектозакона, който ще влезе в парламента от името на МФСБ и Обединени патриоти. Много ясно го е посочил. На първо място, категорично, трябва да се спре тази жестока, тотална реклама по медиите, които в момента течат. Защото аз ви казвам, отворете, пуснете всеки един канал и ще видите, че 90% от рекламното време на медиите минава през тези хазартни игри. Така. Аз продължавам това, което казвате. Натискаме каналите на най-различни телевизии и се вижда младо и старо, търката, търка. И ако отгоре нагледат извънземните, ще кажат, те наистина са идиоти, дебили. Аз, господин Касабов, не бих си така позволил да кажа, че нашият народ е... Нали, не казвам, че са, не казвам, че е, но... Но, вижте, когато те манипулират и те зомбират, както вие много точно го казахте, това е точното наименование, зомбиране, от сутрин до вечер с едни дълги и преддълги реклами, човешкото съзнание е такова, че то се поддава на такива. То, затова е смисъла на рекламата. Така е. Да. Така че в това отношение много е важно ние да си стъпим на краката и на първо време, при всички случаи, да спреме това чудовищно зомбиране на народа, повтарям, от децата до най-възрастните хора, което става в момента по всички медийни канали, с изключение, разбира се, на патриотичната телевизия СКАТ. Добре, аз ви благодаря, колега Атанасов.
И тук нататък темата ще има продължение. Още повече това ще стане, когато закона влезе в пленарна зала. Ето аз даже предлагам телевизия СКАТ, така като много сериозно гледа на телевизия, да зададе въпроса на организаторите на тези, аз го направо го казвам, кумарджийски игри. Много просто и ясно да зададе въпроса. Господа, обявете си печалбите, които печелите. И къде точно ви отиват печалбите? Ето, един призив към нашата телевизия, патриотичната на България. СКАТ да зададе всяка сутрин да задава един простичък въпрос. Кажете, да, вие изкарвате този спечелил в еди кое си село 100 000 лева, он си спечелил в еди кое си град 50 000 лева. Кажете обаче, вие колко печелите от тези игри? Колко стотици милиони печелите? И най-важното, къде отиват тези пари? Това е добър въпрос, но най-вероятно отговор няма да получим, но рано или късно ще се достигнем до него. Но до тогава ще чакаме, т.е. ние ще действаме, за да можем да спрем видеотяването на България. Още повече, че българина е много такъв мислещ човек и всяка лудост има граници. Точно така. Всяка лудост наистина много хубаво завършвате интервюто, което провеждам из вас. Всяка лудост има своите граници. Благодаря ви. Оставяме темата отворена. До следващото интервю. Завидим до къде сме стигнали. Благодаря. И аз благодаря на основния водещ на предаването, господин Валентин Касабов, за това интересно интервю с председателя на Комисията по младеща и спорта в Народното събрание Славчо Атанасов. Скъпи зрители на телевизия СКАТ, вече сме в студио 1 на родолюбивата медия в столицата. Мисля, че разбрахте темата, която е избрал днес господин Касабов. Темата е изцяло негово дело, а именно видеотяването на българското население чрез търкане на лотарийни билечета. Мои гости са господин Миломир Богданов, общественик, който съм сигурен, че има какво да каже по въпроса за видеотяването на населението не само в национален, а и в интернационален европейски план. За това как се опитват да превърнат всеки един човек в консуматор, в такъв, който мисли само за задоволяване на червото, за материални неща. Тук при нас е също така и бившият министър, а сега консултант на председателя на... Съветник. Да, то също тук консултирате, съветвате. Съветвате председателя на Комисията по младеща и спорта в Народното събрание, господин Валентин Заеков. Благодаря ви, дългогодишен спортен деятел, който има какво да каже не само за лотариите, за хазарите, но и за спорта, за развитието на младеща, за това една нация, как би трябвало да израсте здрава и с добър дух. По ваше време, когато вие бяхте министър, нацията здрава ли беше? Много интересен въпрос. Не мога да кажа колко е била здрава, но тогава точно се разграждаха системите на физическото възпитание и спорта и започва здравето да отива малко в друга посока. Да. На заден план, да. Освен на Богданов, съгласен ли сте с тезите на Валентин Касабов и Славчо Атанасов, че нацията се зомбира, че нацията се видеотява, че текат огромни суми пари в нечи и джобове, без нищо да получава народа за обществено полезен, за обществено полезна цел? Първо, на всички скъпи мои българи, честито Възкресение Лазарово. Да. Днес е един светъл празник, празник на душата, на светлата наша християнска вяра, и е много удачно подбран деня, за да се постави тази тема. Без да преувеличаваме, може би някой не го разбира, но това е и въпрос на национална сигурност. Защо? Защото морала на населението е въпрос на национална сигурност. Да, продължете. А това, че на хората се внушава по един и друг начин, че не чрез труд, не чрез принос за себе си и за нацията, могат да постигнат благополучие, това, което казахте ви, те биват превръщани в едни зомбирани консуматори и нещастни. Това е удар срещу националната сигурност. Те се опитаха, тук знаем всички, не сме по 16-18 години, да ударят българския морал, като отрудат нацията. Не стана. Опитаха се... Национализма е мъртъв.
Да, обявиха дали имаше едно лице там. Евроатлантическите ценности. Така, там не им мина номер. Сега, знаете колко разпространение имат наркотиците, как се бори постоянно в нашите служби за сигурност с тях. Но това е нещо, което е законно допустимо, не по-малко страшно от наркотиците. Към него пристрастявали са. Казано е, любовчиството е до време, кумърджилъка е до гроб. Пристрастявайки нацията по този начин. После ние се и подаваме. Помните историите с пирамидите на времето. И те обещаваха също. Всеки тук ще дадете или пари. Прибраха ли парите на хората? Прибраха ги. Нали? Тоест, няма как да спечелите. Кой може да спечели срещу банка? Винаги, когато се играе комар, печели банката. Монако, казиното, така. После друго нещо. Държави, които си ценят нациите, които си ценят националната сигурност. Израел, примерно. Защо идват да играят тук, в казината, израелския туристи? Защото там не може. Нашата традиция в царство България. В царство България комара де-факто е бил забранен. Ма това не е, защото ние сме били някакви, кой знае какви. Просто това са нормалните наши условия, при които трябва държавата да се намеси. В Тексаската съм специализирал. В съседния щат, в Флорида, въобще там, за да играете комар, трябва да се качите на кораб, който тръгва. Нямате право да слушате нещата. Те луди ли са тия хора? Израелци, американци, нали? Защото се грижат за нацията си. Затова те не допускат такава. И другото, което е. Народът, когато е беден, а ние няма защо да се лъжим, че разликата между средните заплати, тези, които получават повече пари, са много по-малко от тези, които получават. Той почва да се извластява от тези работи и вместо да гледа как да си вдигне трайно благосъстоянието, отива към това е порок. Как да работи и да изкарва. Как да работи и създава. Той е заблужда. Това е наркотик. По-страшно от наркотик. Да. Господин Заеков, аз споменах, че огромни суми пари отиват, някои казват милиарди, други казват стотици милиони, отиват в джобовете на тези организаторите на игрите, но вие сте един експерт, който може да каже, що се отнася до това, че трябва да се отделят пари от хазарта и за спорта, за младежта, за развитието на малото поколение, така ли? Първо, и аз искам да поздравя всички български християни, целият български народ с Лазаров ден, един много светъл празник. Истината е една. Значи, сигурен съм, че повече от 70-80% от приходите от тези игри не се знае къде отиват. Директно ви го казвам във вашата телевизия. Защо? От моето наблюдение, което имам по всички места в страната, в София особено на пазара, ако отидете на женския пазар, всичко търка и изобщо не се спира, но кой ги следи, кой ги регистрира, как се инкасират тези пари, никой не може да каже. Първо. Второ. Да, аз съм за и винаги сме били, поне в спорта, процент от хазартните игри по някакъв начин да се връщат в финансирането за детско-юношески спорт. А то какво се оказа? Че повече от големи, висококласния спорт се финансира точно от тези хора. Гледате бокса, гледате футбола, гледате комерциалните спортове. Всичко това се финансира точно от тези хора. Но ние, понеже сме на тема за националното достоинство, аз бих казал едно, че държавата трябва час по-скоро, и поздравявам вашата телевизия с Кати и лично господин Симеонов, час по-скоро действително да стъпи върху този елемент на забогатяване по най-безкрупулния начин за българския народ. Ама по най-безкрупулния начин. Второ, колегата Богданов каза много добре. Хазарта е до гроб. Няма отърване, извинявайте господа. И ако забележите тези млади хора и тези хорица там с по 20-30 стотинки, не може да си купат хляб, но търкат. Е, какво правим? Къде отиват това? Забележете, има над 20 вида вече са пуснали игри на щастието. Второ, трето, държавната лотария, това за което каза и господин Атанасов, което е много прав, тя трябва да бъде абсолютно под държавно опекунство, т.е. държавата да наблюдава всички тези процеси, както е било и преди. И част от тези приходи, защото тотото е следното, казвам ви го директно, аз съм имал възможност да го направя и ще ви го кажа и на вашата телевизия. 50% от приходите тотото отиват за разплащане на печалби. Но аз питам, от тия 50% колко от печалбите, тройки и четворки се взимат, господа? Къде са тия пари? Не се взимат. Те се инкасират някъде, вкарват се на влог и се чакат 46 дни и след това парите
Но това е едната страна. Другата страна, от останалите 50%, само 18% отиват за спорта. Това е смешно. Не само, че не стигат, а те до никъде няма да я докарат, защото вече нещата в спорта се обърнаха в друга посока. Всички български спортни федерации трябва сами да се грижат и за част от финансирането. И когато се появиха тези игри на щастието, всичко отиде да търка, да се занимава с тях и действително се зомбираха и трагедията за здравето на народа вече е положителна. Да. Господин Богданов, прави впечатление, като обърнем сега думата за рекламата, защото законопроектът на Валери Симеонов е концентриран именно върху това, че това е една реклама на хазарт, която е по националната телевизия, с използване на нашите гимнастички, за което ще говорим малко по-късно господин Зайков. Но прави ми впечатление, че в тия реклами обикновено се намират някакви такива обикновени, непретенциозни хора от селата или от малките градове. Това е рекламата. Които излизат и казват, аз печелих 50 000 лева от тези, кое си там, от магазинче, будка или нещо подобно. Тоест, целта е именно най-бедното население. Това от села. Винаги. Къде е най-голяма почва има хазарт? Комара. В страни бедни, примерно в Южна Америка. В по-бедните страни. Защото, действително, много от хората нямат друг шанс. Само, че България не е такава страна. Повярвайте ми. И господин Зайков и аз сме пътували по света. Вие нямате представа, какво се казва бедност, примерно в едно Перу. Истина. Ние не сме такава страна. Ние може да си плачеме тук, но ние сме най-бедната страна в клуба на богатите. А друго исках да кажа. Това нещо, което става по национална телевизия, по други телевизии, реклами, облъчва се населението непрекъснато. Ами няма разум, който да устои. Това трябва да бъде по същия режим, както е рекламата на тютюневи изделия. Защо? Защото е порок, защото е вредно и от Библията до днешното законодателство на различните страни така се третира. Тоест, не може до училището да може да си купите билет. Това е абсурдно. А всяка бакалия е тук долу на кафенето, може да си купите. Там, където се продават цигари, само там. И то на пълнолетни граждани. Тоест, трябва да се сложи действително, както е с бингозалите. Сега, примерно, бие бингозал от училище, не може да откриете. Ама аз ако купа 20 билетчета от тия там, аз не знам, не ги купувам по 2 лева ли са, по колко са. Ими по 5, ими по 10. Каква е разликата от една с едноръкия бандит? Никаква разлика няма. А това може да са, дори в лавката на училището много продавате. Айде, до там не се е стигнало. Това... Искам да кажете, че целта е децата и бедните хора. Ами естествено, те са таргет групата. Пирамидите на кого взеха парите? На бизнесмените или на обикновените хора прибраха? Там се заребяват. Тоест, това е първата и изключително важна крачка. Режим на рекламите, какъвто за тютюневите изделия. Защо? Защото към това се пристрастява и е вредно. Втората крачка е възможност за продажба на такива билетчета, нам какво. Както беше, държавна лотария бяха едни масички, да, помните, едни чистовци. Имаше и специален режим. Не може в бакалията, в супермаркет, отиде си купите билет. Тук е същото. Това е втората крачка. Регламентиран само там, където се продават вредни, както е тютюна изделия, само там и то на пълнолетни. Да, господин Зайков, направи впечатление, че едната от тези реклами включва момичета, така наречените златни момичета на художествената гимнастика, които освен, че са деца, някои от тях са под 18 години, също така са и спортистки и се създава едно неправилно, може би, внушение за младите хора, че това е нещо хубаво да се играе на хазар, че това е нещо прекрасно, че това е някакъв шанс в живота. Засегнах един изключително важен и чисто психологически елемент в развитието на децата. Много ви благодаря. Така е. Значи, тези прекрасни момичета, гимнастичките, тези, които ни радват толкова години, тези създания на природата, които създават и творят, не могат да се използват по този груп начин в хазарт. Не бива. Не, че не мога. Не бива. Второ, аз не знам какъв е договора на Българска федерация по художествена гимнастика, с подобни игри на щастието и какви са им приходите от тази работа. Но ако вие като телевизия така успеете да вкарате в парламента, а сигурно, че и господин Симеонов може да го направи това нещо, този елемент, освен в спорта като реклама, да влезе и във всички туристически обекти. Значи разширяваме диапазона. Но понеже говорим за спорта и за рекламата в спорта, видно е, че в спорта рекламодателите са най-добрите платежноспособни люди. Това е повече от ясно. Но
Що се касае до хазартните игри, задължително, и аз съм против те да влизат по този груп начин в спорта. Да има правила, държавата да създаде едни правила и тия правила да се спазват. Това е пътя. Ако това нещо не стане, господа, ние сме обречени на още по-голям провал. Така, нека сега отново да се върна в Народното събрание, където в кулуарите направих интервюто с някои представители на НФСБ. Нека да чуем първия депутат. Вие като представител на НФСБ със сигурност сте привърженик на идеята на Валери Симеонов да се спре чалгаризирането и опростачването на нацията с така нареченото търкане на картончета. Това е едно зомбиране. Ушторяли са хората. Търкат картончетата, разчитат на това, че ще получат. Нормално е, всеки разчита на късмет, но този късмет е подвеждащ. Този късмет е един, примерно, на милион или пък двама на милион. Това е много, как да кажа, подвеждаща информация. Защото, събирайки от толкова много хора, събираш съответните 5-6 милиона, накрая разпределяш 1 милион печалба. Тоест печалба за този 1 или 2 човека или 10 човека, които са спечелили. Но останата печалба, една крупна печалба, отива в този, който е организирал лотарията. Задавам ви обаче един въпрос. Преди години тотализатора, по-голямата част, почти цялата печалба вървеше за спортистите. За българските спортисти. Отиваше за детския спорт. Отиваше за развитието на децата. Ти знаеш къде се харчат тия пари. Знаеш, че това върви за здравето на децата, защото спортуват в училище за младежки инициативи. Сега знаеш ли? Не го знаеш. Идеята е това зомбиране да спре. Хората да разберат, че има грешна политика. Другия вариант е да се плащат тези печалби в по-голямата си част, почти цялата печалба трябва да върви за здраве, за спорт, за хората, които имат остра нужда. Хора, които... За хуманни дейности. Да, за хуманни дейности, за нервно-отстойно положение. Тоест да се знае, че този, който организира играта, няма право повече да печели от 5%. Останалите пари ясно, прозрачно да отидат в обществото за обществено полезни дейности. Да, обаче всъщност има много силно лоби и в продължение на годините имаше лоби в конкретно министър по хазарта и така нататък. И се дадаха абсолютно всякакви свободи на тия хора. Е, точно това е. Това е още младежта, младите хора, още от сега да ги внушаваш. Това са внушения. Че виждаш ли от тотото ти можеш да се оправиш живота. Виждаш ли, не работи, няма от работа да изкараш толкова, колкото от така рекламираната печалба една или две. Това са проблемите. Не работи, а търкай картончета. Търкай картончета. И като търкаш картончета, 1 милион ще спечелиш. Добре де, спечела го. 1 милион от един човек на 1 милион, които са платили сумата. Така че ние трябва тези ценности, които имаме за това, че с труд, честен труд, може да си изкараш прехраната, с това да развият мозъка на човек. Това трябва да учим нашите деца. На добродетели, на патриотизъм, на българщина. На това трябва да акцентираме. Нека да го има хазарт. Обаче парите да отиват, както бяха по-напред, за спорт, за деца, за хора в неравностойно положение, това трябва да отиват тези средства. Тогава се явява вид дарителска кампания. Търкаш, получаваш, а твоите пари знаеш, че няма да отидат на вятъра, а ще отидат в полза на обществото. Така става. Да, направи впечатление това интервю, фразата за изключително силното лоби на организаторите на хазартни игри, които практически са много богати хора и разполагат с целия арсенал на лобизма, за да се пазят. Какво да ви кажа? Това е действително един много сериозен проблем по отношение на това, че влизат едни пари в България под една форма на някакво тото, държавна лотария, търкане на игри на щастие и така нататък. Държавата е тази, която трябва по най-бърз начин да легализира всичките тези приходи по някакъв начин, а то е начин на един законодателен. И второ, много правилно го каза този господин народния представител преди малко. Да, добре,
да не е 5%, 15% да остане за този, който ги финансира тези игри, другите да отидат за спорта, за детско-юношеските спортове, за деца в неравностойно положение, за бедните дечица и така нататък и така нататък. Но всичко да стане регламентирано. Или държавата да си дойде на мястото и да приключи. Защото, освен че се зомбира, той изкривява и ценностната система на личността. И давам пример. Само преди седмица имаше разстрел на един бизнесмен от един тотен милионер. Фащате ли връзката? Значи той така е превъртял тотен милионера. Че до вчера е бил никой. Че е бил никой, да. Никой. Изведнъж той с тия милиони се чуи какво да прави, не му върви бизнес и кое прещур ти. Има и такъв елемент. Това е много силен психологически момент. И на той, в този момент, в тази бих казал ситуация, действително държавата час по-скоро трябва и се радвам, че господин Симеонов е настъпил мазола, бих казал, в този точно сублинен момент и ето откъде ще дадат допълнително пари за българския спорт, но не за спорта като високо спортно майсторство само, за детско и юношеския спорт. Да формираме в децата ценностната система за работа, за труд и за здраве. Вие, господин Богданов? Да, колегата депутат изключително правилно каза. Комара в този му вид се е допускал в България единствено като вид дарителска кампания. Тоест, когато имаше спортен тоталитар, аз даже бих казал нещо друго, това отдавна съм го предложил, не знам защо не се прави, да се направи за културата такова тоталитар. Да, и културата също. Не забравяйте, че ние събираме левчета с СМС и да лекуваме деца в чужбина от, нали, тежки болести, които не могат да се покажат. Ето за това да се направи. Тоест, тези игри на щастието, те са вид дарителска кампания. 5-10% за организатор, окей, мен ако ме питате, това трябва да има държавен монопол. Никакви частни такива. Това е 370 милиона е годишния 2010 година. Милиарда. 370 милиарда е годишния оборот световен на хазарта. Тоест, наркотици, оръжие и хазарт. Най-печелившите дейности в света. Няма друго. Не може да го оставим тук, кой къде си иска от тази златна мина. Защото хората, когато е дарител за кампания, те знаят защо ги дават. Нали, дали ще го дам, а пък ако... Това е като една томбова, знаете, ходили сме всички на благотворителни балове, фърляш там 200 лева, 100 лева и дай бал да вземеш някоя шапка, нещо такова, но знаеш, тия пари отиват зад каузата. Може би в туризма, окей, няма лошо. Но това не са игри на щастието. Това са игри на нещастните. Това е чисто психологически един компенсаторен механизъм на хората, които са нещастни, които са бедни, които ако след са и комплексирани, да имат някаква надежда. Не. Надеждата е труда, надеждата е отговорното отношение към себе си, към семейството си, към нацията си. И по-добре да не вземеш 1 милион, защото его знаеме какво сте, видяхме какво стана сега наскоро, но вземи си 1000-1500 евро от труд, от заплата, гледай се вместо, бъди спокоен и щастлив. Да, нека да чуем още едно интервю от депутат. Господин Живков, северозападния край е един от най-бедните не само в България, но и в Европа. Предполагам, че там много хора търкат билетчета, картончета и се надяват на бърза печалба. Има и пунктове, които се закупуват, освен лавка, има и други пунктове за Евроспорт и други такиви. Това е една, така да се каже, последна надежда, в кавички, защото е измамна надежда. На повечето от гражданите е известно, но може би не на всички, че шансът за печалба е много минимален. Разпределят се едва до 30% от средствата, другите 70% отиват за печалба. Така че шансът е минимален, но не би трябвало да е така, защото държавата изпусна този монопол, изпусна в кавички вероятно, защото всички средства преди това от спортния тотализатор и от лотарите бяха за спорта. Както виждаме, състоянието на българския спорт и на младежите, които не спортуват, е видно. От състоянието, като погледнем моите хора по улицата, се вижда, че не са активно спортуващи, а това би трябвало да бъде така. Много интересно, че по време на тия реклами постоянно се показват хора, които са от селата, от малцинствата, за да се намекне един вид, че всеки може да спечели, независимо от колко далечно село, купува и картонче. Разбира се, това е така, видно е. Аз много редко гледам и реклами, и телевизия, но виждал съм, това е една такава последна надежда за тези хора, но това привлича фактически всички хора.
и маргинализираните групи, които са на социална помощ, харчат и последните средства за там, за да се пълнят касите на някой. Така че... Следователно, вие би трябвало да се отправите към, с един апел към гражданите на Северозапада, на Видин, на Монтана, на Враца, на Белоградчик, че истината за забогатяването е само в честния труд и в коректността. Единствено и винаги е било известно от край време, че средства се получават, когато се заработват. Това са измамни надежди, които не бива да се надяват, защото един-двама печеливши, а милиарди отиват, милиони месечно отиват там. Така че е хубаво хората да се върнат отново към основното си занимание, да се трудят честно, да си добиват прехраната и да търсят един достоен начин за преживяване. Също така прави впечатление, че тези картончета се търкат и от пенсионери, от възрастни хора, които отделят от малките си пенсии. Кажете нещо, това е много важно. Тази акция, колкото и да не е, защото това е, ние почваме една кампания. И няма да спреме, докато този порок не бъде поставен в неговите рамки, които са приемали за обществото, защото наглостта стигна до безкрай. Да използвате млади момичета спортистки, защото спортистката е пример. Те подсъзнателно внушават децата, абе няма да... как се става добър спортист. С труд, с постоянство, господин Зайков най-добре знае, не се става с търкане. Но тя всъщност е защита, която нали, постоянно прекват. Именно на тези малцинства и на социално по-неравнопоставените хора. Че аз имах случай с мои работници цигани. Знаете, аз съм архитект, имаме обекти, строителни, разплащам им 12-15 хиляди лева, давам там на Тайфа Башията, който нали, ги води. Идват ми на другия ден хората. Криво им. Какво вика бе, Рашид там ли къв беше? Ами вика, рожди вика, изигра парите на такова ротативка. Как викам ги изигра бе? Еми вика, не ни дали. И по 20 лева вика, не ни дали. Те им разплатих на хората, оне го изгоних естествено, но те са най-податливи. Тоест, ние, почвайки тая кампания, тая офанзива, защитаваме именно най-уязвимите слоеве на българската нация. Кои са теми? Естествено, пенсионери, цигани, ученици. По-слабо образовани, ученици. Категорично трябва, първо трябва изцяло се забрани рекламата. Както няма право на рекламата, и тюневи изделия, този порък също не може да се рекламира. Второто нещо, 500 метра от училища. Искаш да продаваш. Какъвто е режима за бингозалите? А ако ме питате, мен е най-хубаво да ги има само в... 200 метра е за бингозалите. На 200 метра е от училище. Ама бингозалите там могат да проверят, а това всеки може да си купи. Да, да. Може да си купи колкото иска. 500 метра, това е радиосъобслужване, една спирка на градския транспорт. Детска градина, училище, болница, 500 метра. Да. Това е втората стъпка. И третото е, което казахме. Държавен монопол. Защото ние имаме... Това де-факто е дарителска кампания. Господин Зайков. Значи аз ще продължа това, което каза колегата тук до мене. Той така добре разви нещата, но аз бих казал нещо друго. Значи не е редно да режеме тотално тия средства, които биха могли да дадат под някаква форма на реклама. Значи, аз бих предложил държавата да сложи ред и да направи закона такъв, че тия средства да отидат по целесъобразност в спорта и за децата. Второ, вие много добре казахте преди малко, аз ще ви попитам, ще питам и колегата. Тези момиченца, нашите гимнастички и те, дали си дали съгласията да ги снимат за реклама? А това е много важен въпрос. Изключително важен въпрос. Това питам. И колко от тия пари за тази реклама те са получили обратно? Да, федерацията има право. Нека да не ги ограничаваме федерациите, но да има ред. Тоест, защитавайки интересите на тези млади спортистки, тези млади деца, които не трябва да ги зомбираме с тая форма на печалба, лесна печалба, трябва с труд да си печели всичко. Да направи така държавата, че като направи тия закони, всички ние, които искат да влагат чрез хазарта в рекламни пана, банери, снимки и други, да знаят, че на специални места, по специален ред се прави това нещо, а не навсякъде, кой както си иска и да. Това нещо. Също така, преди да чуем следващото интервю, смятам, че трябва да се каже факта за място на пороците в българското общество. Значи аз съм наблюдавал такива сцени, при които на верига големи хранителни магазини започва нали, служителката там, продавачката да... Пробутвате? Да, не, тя започва да една по една стоките да ги вкарва в сметката, нали?
И примерно човека си е купил хляб, салам, кашкавал, нещо друго, второ, трето за 12 лева. Примерно ви казвам. След това клиента казва, иска ми два билета по 5 лева и едни цигари от 5 лева. Което означава, че сумата, която той харчи за пороци е 15 лева, а сумата, която харчи за храна е 12 лева. Ето тогава излиза, че всъщност той по-голямата част от неговия бюджет, по-голямата част от парите, с които той разполага, отиват конкретно за пороци. Финансира, и много често финансира... тя казва, няма ли си вземете от тия или уния пирамиди? То самото има пирамида, като чуй, трябва ни след теглата, че има измама, ама българина бързо забравя. И друго нещо искам да кажа. Правим ли социологическо проучване? Каква е съдбата на спечелилите? Какво се случва с тях след като спечелят? Трябва да ви кажа, че този натиск на един човек, който не е имал възможност да му изсипе в един момент дори 100 000 лева, да не са милиони. Са много пари. Може да се убедени, че тези хора, 90% от тях не са щастливи. И напротив, това им поражда проблем. Това също трябва да си има предвид. Да, нека да видим поредното интервю. Господин Ячев, знае се, че огромни суми пари преминават, потоци пари преминават заради тия картончета, които се търкат от населението от ръка на ръка. Същевременно не е ясно, още отделили се нещо за спорта, използват художествената гимнастика, спорта, за да си правят реклама. Затова господин Симеонов вече реши да направи законопроект, който да забрани тази реклама. Това е една идея, която е част от нашата предизборна програма, защото тези частни лотари, повтарям, това са частни лотари, държавата няма участие там и инкасират огромни печалби. Не е ясно дали въобще има такива печеливши, които гледаме всяка вечер дават по рекламите. Еди кой си, баба Донка от Трън спечелила 3 милиона. В същото време виждаме как физиономията на тази жена е измъчена и въобще не е щастлива като на човек, който е спечелил тия пари. Нали? Много е вероятно да има подставени лица, да има така изкуствена и залъгващ елемент в тия реклами. В същото време печалбите са огромни и там няма задължение, както и при спортния тотализатор, речем, да се заделят суми за развитие на младежки дейности, на спорт или на някаква друга обществено полезна дейност. И в тази връзка оттам всъщност дойде идеята вице-премиера господин Симеонов да предложи една промяна в закона за хазарта, касаят няколко члена, която да забрани тотално рекламата на подобен тип хазартни игри, които са в изцяло в частен интерес. От сега си даваме сметка, че тук ще настъпим много здраво, много здраво, големи, огромни икономически интереси. Ние обаче сме готови за битка, защото това е един от подобен тип хазартни игри, са един от възможностите да се извличат и последните стотинки от социално слаби, от пенсионери, от възрастни, от отрудени хора, залъгвайки ги и разчитайки на някакъв някакво иллюзорно и обещание за печалба. Нали? Хиляди, милиони хора, доказваме със статистика, че основно пенсионери се залъгват. За мен това е един подобен тип от типа на алоизмамите. Нали? Горе-долу по същата схема се работи с обещания. Разбира се, тук липсва натиска, но с едни лъжливи обещания, иллюзорни, че нали, предстоят големи печалби. Ако се направи сметка какво влиза в джоба на тези, които държат правата за хазарта и какво се раздава като печалба, нали, разликите са огромни. А младежта и спорта къде е в цялата тази дейност? А младежта и спорта за сега е издръжка на държавата. Няма законови разпоредби, които да задължават тези хазарт, въпреки че те го афишират, че отделят, но тук по-скоро се касае за желание на този, който държи правата за хазарт. Ако той има желание, ще подпомогне някакъв тип младежка дейност или спортна дейност. Ако няма желание, парите ще отидат в джоба. В повечето случаи, повярвайте ми, няма такова желание. Господин Зайков, слушаме. Ами, вижте, аз да продължа народния представител в частта, която каза за тия пари, които трябва да се дадат за спорта от тези, които правят те игри. Значи, идеята на господин Симеонов да се вкара в законов ред всичко това, което иде като приход и процент от тези пари да отидат за спорта, се легализира този бизнес. Но той се контролира. Нека да го има, но да се контролира. Второ, прав е народния представител, като каза, че никой не знае
колко милиона, да не кажа стотици милиони, такива картончета са се продали на женския пазар в София или в Северо-Западна България. Аз си правя така труда да поглеждам, тотото си го пускам редовно, в малки суми, но редовно. Значи аз гледам тия картончета, почват от 1 лев, 2 лева, 3 лева, 5 лева. Нали разбирате за какви суми става? Има и по 10. Да, има и по 10. Снежната топка и за, да, и за каква голяма крупна сума става. Нека да ги хванеме с закона тия хора, да ги вкараме в законов ред, което ще бъде много трудно, защото лобите е много силно, но да не се отказваме от тия средства, защото така или иначе тия пари пак ще отидат някъде по някакъв начин. Това е моето предложение към законодателя, защото това е пътя и да не се използват, пак казвам, да не се използват по този груб начин тези реклами на тези игри за нашите млади състезателки, защото това променя тяхната ценностна система. За мен поне е така. Да, може, но регламентирано и за тяхна полза, и за тяхна полза за спорт. А вие, господин Богданов, нещо добавите ли да видим следващото интервю? Това, вижте, това е типична, най-обикновена маркетингова технология. Поне в това отношение, аз като човек, който и вършва търговия, знаете, съм взял, защото тия са са ми напълно ясни. Тоест, те какво правят? Взимат едно хубаво младо момиче. То първо, че е хубаво. Второ, аз като по-дълзи хора, всички деца ни действат положително. И създават модел, който се натрапва на хората. От другата страна са едни обикновени баби, дедовци, българи, цигани, нали, такива обикновени бедни хора, които казват, аз печелих, нали, пълна измама. Пълна измама. Но нашите зрители трябва да имат преди нещо друго. Ето Мишо Константинов, професора, той е професор математика, на времето много подробно обясняваше. Шанса, драги мои българи, на всеки един човек, във всеко едно начинание, то определен ресурс, определен лимит имате от шанс. Изкарчвайки своя шанс за такива глупости, вие губите потенциала. Това е като теория на вероятностите. Когато наистина се наложи да ви проработи късмета, било да си намерите хубава работа, било да се излекува ваш близък, било в някаква опасна ситуация на пътя. Това е шанс. Тогава няма да работи, защото вие сте го изхарчили, когато е трябвало да търкате за 2 лева. Това не е шега, това е математическа вероятност и теория съвсем обективна. Друго нещо, пак подчертавам, много хубаво беше казано. При нас хазарта и комара, който е порок, няма какво да се лъжим. И към който се привика по същия начин, както казвате, се допускаше под формата на дарителска кампания за спорта. Аз бих желал да го има и за културата, за здравеопазването, за изкуство, култура, и да, за образование. Но да, това беше дарителска кампания. Това вече го казахте, господин Богданов. Това не е, да видим, не е бизнес. Интервю. Различни неща са. Следващото интервю, моля. Става дума за това, че практически ние сме свидетели как огромни парични потоци преминават в ръцете на частни лица. Същевременно от държавните хазартни учреждения и фирми са задължени да отделят огромни пари за спорт. А тези, които са частите с картончета, нищо не дават. И практически господин Симеонов сега подготвя един законопроект, но най-общо какво бихте могли въобще да кажете за този казус с хазарта и спорта? Че това, което ще кажа е следното, доколкото на мен ми е известно, без да съм изследвал подобно закона за хазарта, там е една разпоредба, която казва, че собствениците на и организаторите по-скоро на хазартни игри имат възможност да даряват част от приходите си за спортни, културни мероприятия, за подпомагане на деца и младежи с изявени дарби. Друг е въпросът доколко тези организатори на игри го правят. Аз нямам поглед, честно казано, не ми е известно колко от организаторите на хазартни игри изобщо изпълняват и прилагат този законов текст. Това, което убедено смятам на база и на проведеното в миналия петък изслушване по зададен въпрос към господин Симеонов за участието на деца в реклами на хазартни игри. Личното ми мнение на този етап е, че тези реклами трябва да бъдат прекратени. На практика да бъдат така добри организаторите на хазартни игри, да се рекламират по друг начин, не чрез доставчици на медийни услуги, т.е. не чрез радиостанции, не чрез телевизионни оператори,
и да се създава една, бих я нарекал в кавички, треска за злато, която на практика не бих казал, че води до добри резултати от чисто морално-етично естество. Най-неподходящо е, че тези послания стигат до деца и млади хора и оставят в тях убеждението за единствено едва ли невъзможния път към постигане на някакъв успех и просперитет, че стъркане на някакви билетчета, картончета, участие в хазарт. Да не забравим и още нещо. Една от малкото възможности с диференцирана ставка на данък върху добавената стойност именно по отношение на печалбите от хазарт, а не, например, за намаляване на цените на книги или на лекарства. Така че в това отношение този бранш е прекалено облагодетелстван. Не мисля, че има нужда от тези допълнителни облекчения, които съществуват в законодателство. И подкрепям изцяло вице-премиера Симеонов в тези му намерения. Аз също поемам ангажимент да се запозная подробно с съществуващата регламентация и ще работя в същата посока за промени и в закона за хазарта, и в закона за радио и телевизията, които да бъдат в посока да се върне баланса, който в момента е загубен. Тоест прекалено много се дава и се предоставя на организаторите на хазартни игри. Това, което получава също това държавата, е прекалено малко. Да, и сега много важен въпрос. Къде е политиката, в крайна сметка, тук, господин Богданов, господин Зайков? Защото в края бих искал да акцентирам върху това, че всичко в една държава е политика и Министерския съвет, министър-председателя, президента на родината са призвани да защитават както интересите на гражданите, така техното здраве, така и младежките дейности, спорта, развитието на обществените инициативи и така нататък. Ако щете и пазарните принципи. Ако погледнем, вие, ако трябва да се откриете една бинго зала или казино, тежки, сериозни и правилно такива регламенти. Сега от една бинго зала не са печели колкото от това търкашка. Точно са много по-малко са печели. Тя подложи на много по-тежка регулация. А тук постоянно... Вие се видяли кой знае какви реклами на бинго зали да има и на казина? Има, не че няма. Тоест, това е въпроси на лоялна конкуренция, на равнопоставеност на пазарните субекти. Комара си е комар, независимо къде се изпълнява. Второ нещо. По този начин, какъв е ефект? Нацията оглупява. Безспорно. Също така, нацията блъсквайки от труда и от градивното усилие, тя става по-бедна. А и накрая става и по-нещастна, защото дори и спечелите, аз става и как, напред си или така. Проверка, ще видите, че много малко от тях са създадени. Тоест, удря се националната сигурност, пропагандира се порок, към който се пристрастява, нацията оглупява, става по-бедна и по-нещастна, че и не лоялна конкуренция. Как няма да скочим също това? Да, ви го си взак. Аз бих казал така, значи на този етап идеята и това, което Обединените патриоти, респективно, което прави вице-премиера господин Симеонов, е изключително важно точно в този момент по две причини. Първо, защото явно, че политика в тази област до сега не е имала. Не са водни. Дайте да не се заблуждаваме. Второ, крайно време, и това е идеята и това е хубавото, да се бръкне в раната и да се сложи ред и да се изчисти този цири и нещата да тръгнат по законния, точен, правилен път. По отношение на рекламата за хазартни игри за млади спортистки съм категорично против. Има форми, да, може да се регламира, но тези форми трябва да се вкарат в законов ред. И затова политиката на държавата трябва да бъде и в тази посока регламентирана, а не политика само на думи, а на реални неща. И трето, когато хванеш един такъв човек, че нарушава това, директно му спираш всичко, което трябва да работи като доход. Да, и все пак, нека не забравяме, че имаме цяло Министерство на младежта и спорта. Би трябвало господин Кралев нещо да се включи в някаква инициатива, да даде предложение, да се намеси в нещата, защото това пряко го касае него, нали така? Едно просто предложение. Иска да прави хазарт, комар, някакъв, който е спортно лямка си. Отия при министъра и получава разрешение от министъра, защото това не е дребна работа.
иска да прави за културата. Отива при министъра на култура. Тогава те си сключат договор, има регламенти. Тоест, не да ми ги разяват байраците, че бил спортен, нам какъв си хазарт. Не, когато ти отидеш при министъра, той ще каже, добре, 50%, 80% те се договорят. Но ще има и надзор на съответна държавна структура, на министерство върху тая. И не мога да се позволява такива работи, които действително това е абсолютно аморално. Че ние децата ги замъгляваме. Това е ролята на държавата. Да. Ролята на държавата е точно в този аспект. Дали е Министерство на спорта, дали е Министерство на културата, изкуство, култура, книги. Това нещо трябва държавата да го сложи в законов ред. Чисто, ясно и точно. И под ясни правила и под пълен контрол на държавата. Адмирирам господин Симеонов, дано да продължите така и да се стане това, което искаме ние, защото това е пътя. Няма друг път. Да. Ще се види закона. Предполагам, че до един месец ще бъде изчистено предложението, ще бъде изчистено предложението на ФСБ, на патриотите. Конкретните текстове ще бъдат вече на лице и тогава ще може да разговаряме. Дали остана още някое интервю или да започнем с зрителите? Да, нека да видим интервюто. Какво е вашето мнение по въпроса с тия картончета? Аз мога да кажа за себе си, че никога не съм участвал ни в тото едно, нито в тото две, нито в тези състезания, които за мен не са състезания, а са законно средство някой да се обогатява. И може би нашите зрители знаят, че най-богатия човек в България е точно организатора на тези игри, Васил Бошков, и той има състояние, което скоро гледах в една европейска сериозна агенция, 1 милиард и 300 милиона евро. Мога да кажа, че човека се върши много добре професионално работата и забогатява основно на базата на невежеството. Хората наистина вярват, че те могат да спечелят. Аз даже смятам, че и времето, и местото на голямата печалба я определя този, който разиграва цялата система, защото той много добре знае в коя кутия, на кой стелаж, къде се намират печалбите. Така че смятам това, че в България вече се разраства много желанието на хората да спечелят, и то много, от закоровялите, да се каже, системни играчи в хазартния бизнес, е на празно усилие. Много интересен е феномена, че практически хората се шегуват и принизяват тия, които търкат картошите, защото им се струва смешно, нали, самия акт на търкането е някакъв смешен акт, който като се едно копаеш земята за злато. Аз смятам, че проблемът е изключително сериозен и той би трябвало да бъде много сериозно дискутиран в нашите обществени медии, но те предпочитат да се занимават с друг тип хазарт. Хазарта с телефонните SMS-и. Това е също тип хазарт, в който изкарват едни уличници там, които, ето, дървари за ефира пак може, това господари на ефира пак могат да се хванат за това, че казвам, че участниците в различните формати имат вид на уличници и те гласуват коя уличница трябва да получи повече SMS-и. И в края на краищата виждаме отчетите в края на годината, че някаква национална медия, която има най-невинните уличници в своите предавания, е спечелила 10 милиона. Да. Това е битката на НФСБ срещу чалгаризирането на нацията, срещу простачването, срещу принизяването на човека до животно и така нататък, нали? Аз смятам, че сериозните теми, които поставя на дневен ред НФСБ, които поставя СКАТ, са винаги обект на подигравки от страна на тези така наречени водещи или пък не знам какви там платени агенти на различни рекламни агенции, които се водят като журналисти. И няма какво да се учудваме за това, че го правят всичко това да изглежда смешно, защото така е добре
да бъдат усмивани сериозните, патриотични, консервативни идеи, които поставя СКАТ и НФСБ, и по този начин да се казва на хората, абе, животът е лек, ми ги слушайте тези, нали, какво ви говорят. Много интересен момент, който ми направи впечатление в това интервю е, че хората търкат картончета, а след това подават на продавачката, тя цъква и ви казва, вие имате 5 лева. Искам да си припомним нещо друго много важно. В международен аспект най-опасният и легализиращия начин за пране на пари е чрез комар. Аз тук си говорих с господин Зайков, не знам дали помните, при комунизма, като бе социализма, бензинджиите и барманите плащаха по две, ако им занесе спечелиш билет от държавата лотария, защото те така си легализираха парите, които ги беха откраднали. Ако си мислиш, че в момента не е същото, и ако си мислиш, че корупцията не може да вали по този начин, не искате да корупирате някой. Айде, няма да казвам какъв е по занаят. Давате му едно такова печелившо. Човека си отива, взима си, край, нищо не може. Значи това има и криминално измерение, разпространението на комара. И ние това не бива да го забравяме. От всякъде откъде го погледнем. Тежка, пагубна за нацията, отново вид чалгизиране и дейност, която не може да бъде търпяна повече и трябва да се сложи в регламент. Това, което си говорим, е крайно време. Хубавото кое е? Вижда се кои са патриотичните сили, кои се грижат за народа. Случая за нискообразованите, най-бедните послойки на народа. Цигани, пенсионери, нали, хора, които са слаби социално. Именно за тях се грижат път, защото това е нашата нация, не и на някой друг, това си нашите хора. Ние тях трябва да пазим. Децата си, морала си и бъдещето си. Така, мисля, че повече интервюта няма. Затова нека да видим въпроса на господин Касабов и ще започнем разговори с нашите зрители чрез преките телефонни линии. Мой въпрос, уважаеми зрители, към вас е: как мислите, трябва ли да се намеси държавата по този проблем и първите стъпки на държавата? Какви пари трябва да вземе от олигарсите, тези, които организират тези игри? Това е моят въпрос към вас. Чухте въпроса на господин Касалов, на който се надявам да отговорите, уважаеми зрители, гости. Също така, нека да кажа и нещо за регламента, по който ще се осъществяват телефонните включвания. Надявам се да се представяте, като се съсредоточите върху темата, като благодарите на телевизия СКАТ, че въобще дава думата на обикновените хора без никакви ограничения, без, разбира се, надявам се също така и никакви обиди да не псувате, да не обиждате. А моите гости пък ще могат да общуват с вас без аз да давам думата. Ако чуете нещо, което е било, което така ви хареса, което ви възпламенява и желаете да говорите, направо говорете без аз да ви давам думата. Слушаме ви. Така. Зрител, здравейте. Ало. Вие сте, ще говорите ли? Докато се включат зрителите, искам да обърна внимание нещо друго на нашите приятели. В момента такът, знаете, това е конфронтацията на Запада с Русия, много тежки дебати. Вие в някоя телевизия, друга освен в СКАТ, може ли да се включите и да си кажете, ето по какъвто и да било въпрос. СКАТ остана последната демократична телевизия, де-факто. Преди канал 3 пускаха, обаче сега вече те нещо не пускат. Няма. И BTV пускаха в началото. Обаче, те вече почват да стават не журналисти, а просто и чисти инструменти на пропаганда. Не, че ние тук не защитаваме патриотични идеи. Това сме го заявили съвсем ясно. Но никога не се сърдиме, дори когато ни ругаят. Да, обаче ние тук не криеме, че защитаваме НФСБ и патриотични идеи. И не се пише е ясно. Примерно, някога, ето... Но опитайте се да се обадите в друга телевизия, в ефир. Няма да ви пуснат. Ало? Да, вие сте. Добър вечер, господин Ангелов, Станимир Гелимачев от Ивелград. Темата, която засегнахте, е много интересна. За съжаление, българският народ продължава да финансира мафията. Тъй като много добре знаете кой стои за тези лотарийни билетчета, едните са в ръцете на Делян Славчев Пеевски, другите са на Васил Бошков Черепа и така нататък. Тоест българският народ трябва да престане да купува тези билетчета, защото има от 5, 2,
3, 20 лева. Представете се на ден по колко печели мафията, а дават някакви мижеви печалби. Имало и случаи хора, които са взимали, съм наблюдавал за по 60-70 лева и спечели 20 лева. Това просто е подигравка, но за съжаление виждате какво става. Българ на место да отиде, не казвам, че в много райони има и безработица, но не е това начина, по който ще спечелят. И винаги съм го казвал, че нашата съдба е в наши ръце. Докато ние продължаваме да финансираме мафията, да се сърдим на себе си, тези хора не плащат данъци, затова пенсиите са ниски, защото като няма в хазната приходи от къде, а представете си колко печелят те на ден. Хазартният бизнес, много правилно, хазартният бизнес е бизнес на мафията. Това е законно в цял свят, това не сме го открили ние. А да сте чули някой от големите производители на автомобили, на електронна техника, да се занимава с хазарт, няма да чуете. Имаме това звонител. Е бизнеса на мафията. Той е много прав. Ало! Ало! Моля ви, спрете звука на телевизор и само през телефон. Аз съм го отдавна. Георги Панелтов, Бургас. От всичките разговори, първо да не забравя да благословя Валери Симеонов и НФСБ за тази стъпка. Дано не се откажат, дано да продължат това нещо, да се сложи ред на това нещо. Така. Другото важно, което искам да кажа, от целия ви коментар, въртите с очите и отивате към билетчетата. Тие проклети билетчета на тия двама милиардери. Тотото не е по-малък мошенник, господа. 57-ма година, вие сте всичките по-млади, като гледам. 57-ма година го откри Тодор Живков след априлския пленум. И каза, заяви, 50 на 100 за спорта в държавата и 50 на 100 печалба за него. За тотото. За тотализатора. Ма беше държавно. Някой, ако има челом да погледне, каква раздута администрация има в спортния тотализатор по страната. Какви заплати вземат, какви пенсии излизат спрямо трудещите, спрямо обикновените. Да, кажете, господин Зайков. Благодаря на господин Панелтов от Бургас. Аз мога да ви кажа точно, тъй като все пак съм в тази структура и като бивш ръководител знам. Да, 50% от прихода стива за печалби. Другите 50%, господине, от тях 18% отиват за спорта директно. Макар и малко те отиват там. От останалите, нали, те са там 32% до 50%. 32% са за обновяване на базата, за издръжка на базата, за печатане на фишовете, за плащане на данъците към държавата, осигуровки. Да. Това всичко, господине, са разходи на тото. Така че има неща, които трябва да знаете. Вие сте прав. По-важно е да се търсят остатъците от парите, които не се изплащат. Правте, но има много разходи, които тото ти ги поема. Ясно, а сега ако може да говорите само през телефонната слушалка, като спрете звука от телевизора, за да не се получава микрофония и ви слушаме. Ами това ви казвам, че в момента вие говорите през телефонната слушалка, а се чува и телевизора, който се включи в стаята. Спрете телевизора. Добре, ето, смирам го. Кажете сега вашият въпрос, мнение, коментар. Капитализма докара толкова пороци за обществото, че нямат брой. Сега се говори за тая игра. Тя е чисто разбойническа. Тези билечета. Обаче въпросът е и още по-широк. Какви са тези казина? Казината не носят ли голяма печалба за чисто мошеннически мероприятие? Няма полза никой от тези казина. Хора губят цели състояния. Така и апартаменти. Сега да чуем следващия зрител. Ало, дали ме чувате? Ало, да, чувам ви. И ние ви чуваме, започвайте да говорите. Кажете.
Господине, ще говорите ли? Да. Еми, започвайте, да започвайте. Значи, казвам се Живко Сивов, от Варна съм. Да. Искам да споделя във връзка с тая лотария. Не знам дали ви е идвало на ум, само да преброите колко вида лотария. Поне 20 вида са. Обърнете на гърба на лотарийния билет и ще забележите, че между 2 и 3 милиона билети има в една лотария. Това значи, че на 20 лотарии много просто може да се сметне са около 60 милиона билета. Българският народ е близо 7 милиона. Значи се пада на всеки човек поне по 100, ако приемем, че някакъв процент играй, а с хиляди билети, за да може да се изтри и да се спечели някаква минимална печалба. След той, нали, това е, човек трябва да е толкова глупав и толкова елементарен, че да не може да сметни как го манипулират и как го изиграват. Второ нещо, само да ви кажа колко елементарно човек трябва да си направи сметката, за да ни три билети. Тези билети, както вие споменахте, тези билети, които ги търкаме, моментално, когато ги вкараш в лотарийната такова, те показват и печалбата. А не може ли човек да си представи, че тези празни билети отново там някъде те се отчитат и ги пускат във втора употреба? И това значи, че същите билети пак са празни. Налива са печалба, тотална печалба в тези главорези и хората толкова ли са глупави, толкова ли са елементарни, да не могат да си дават последните стотинки и направо нямам думи. Искам да обърна внимание върху нещо друго. Понеже голяма част от по-младите хора, па и аз, дето се казва, постоянно работим в интернет и сме в онлайн в мрежата, бомбардирането с точно такива за залагания, винбет, там нам че жена на телефона, кажете, е безумно. Добър вечер. След това ще продължите. Да. Слушам ви много добре. И всички говорят колко са глупави хората, бедните играят, богатите не играят. Не е вярно. Тук има един милионер от едно село до Варна, който всеки ден се търка билетчета, днес от това е мания. Но въпросът ми е друг. Някой прави ли се сметка колко милиона на месец, на година се изнасят от България навънка и България ще остане ли като държава с паричен ресурс или като гърците, ще кажем, държавата няма пари. Не е ли това по-важно? А че игра на мафията и те ги изнасят навънка, не ги държат тук, това е факт. Това исках да ви кажа, лека вечер. Това е, правилно казахте, госпожо, това е вярно и за това инициативата и това, което господин Симеонов и НФСБ иска да направят, е да се вкара в законов ред, по законен път, всичко това да се легализира. Иначе друго спасение няма. Не можеш да накараш бедния човечец, не можеш да накараш който иде да не играе. Той си играе, защото така желая. А това, че тези пари трябва да знаят къде отиват и че се изнасят, това е работа на държавата. И прав колегата от телевизията, политиката на държавата трябва да бъде насочена към контрол. Имаме зрител, здравейте. Добър ден. Слушам ви. Димитров от Стара Загора. Абе, искам да ви питам на Делян Певски, майка му, знаете ли кое е? Знаеме. Иван Кръстина, шефка на Тотото. Зна бив. Значи, който за това 30 години милионер, а тя излежда не му помогна, предполагам, нали? И къде ти е пърти от Тотото? Ами това си има прокуратура за тази дейност. Нали, тя шефка на Тотото, той е милионер на 30 години. Покажете ми къде става тази работа. Честна трука, да заблатиш на 30 години. Не прав сте, господин. Кой постави въпроса е важното. Всички го знаем това нещо. Аз лично съм участвал много активно в протестите срещу Пески, че ме арестуваха тогава. Кой постави въпроса? Ето и които ги поставиха. Господин Симеонов, ФСБ. Те поставиха въпроса, поставиха го в парламента, защото ние с нас тук много може да си прикарам по медиите, но ефекта не е този, когато се внесе като законова инициатива. Тоест, гледайте кой работи за България, бе. Гледайте кой се интересува. Имаме зрител. Здравейте. Здравейте, господа. Господин Ангелов, един давна неуважна спозитра, Вани Митов, от Белара на Винницу. Не съм се обаднал скоро. И тя чуйте, тъй като и аз съм трия на такива билетчета. Знаете ли, че поне 50 предложения за промени на закона съм предлагал
Господа, и знаете ли какво на горната си вижда? Не сте се видели този закон, вие не разбирате от закони. Каза и дете, че сте се една билетинка там, не една билетинка и готовите за някои си, за нас, за нас. Да, господине, господине, говорете, говорете по-бавно, по-бавно не се разбира. Говорете по-бавно, не се разбира какво говорите. Имаме зрител, здравейте. Ало. Да. Добър вечер. Благодаря ви за интересната тема, която обсъждате. Ало, чувате ли? Да, чуваме. И освен това, наистина заслужавате благодарност поради факта, че давате възможност на обикновените хора да споделят своите виждания, да изкажат своето мнение. Браво! Благословени на все. Но, аз смятам, че Валери Симеонов, нито вашата партия, нито ВМРО ще оправят държавата. Защото борбата е за кокала. Да се разместят позициите и те да яхнат коня. От малките неща проличава кой колко пари струва. Лъжата с пенсиите преди изборите, отново измами, отново по границата. Значи, господина, не е така. Не е така. Много е лесно да кажат все човек, който друго е виновен. Държавата може да се оправи само всички ние заедно. Какво чакате? Пак да дойде месия, нали? Беше тук цара, кой не идва. Не. Поемете си отговорността. НФСБ дигна заплатите с толкова процента, колкото получи на изборите. Ама точно е 26 към 26. Отговорността ни като българи, като народ, като съзнателни хора, към наша съдба и наша отговорност. Не дейте говорите за какъв кокъл бе. Вие знаете ли колко взима областния управител на София като пари? Защото там на обществено това просто работа. Ми под 1000 евро му е заплатата. Какъв кокъл? Приказки, така си прикаваме. Трябва да си поеме отговорността като разумни българи. И когато имаме хора, които защитават националния интерес, защото това е национален интерес, да се спре целогизирането и обезмозначаването на нацията. Ние трябва да ги подкрепим. Няма сме безкритични. Вие знаете, аз съм член на ФСБ. Искам съм критични позиции. Ще си искаме контрола. Но не може, не може. Човек да каже, мен не ме интересува, аз ще изглежда там. И аз съм на НСВЗБ, но подкрепям това, което вие правите. Това всъщност е национален проблем. Това не е проблем само на една партия. И не е просто да си справиш с олигархията. Еми да, правилно. Това държавата трябва да си стъпи на краката, но всички българи трябва да се обединиме около тези идеи и да категорично да решим как да стане. Отиваме към края на предаването. Още няколко минути за зрители. Ало. Отново се обаждам. Искам да един въпрос към господина в средата, който стои. Защитника на спортния тотализатор, българския спортния тотализатор. Да ми каже... Слушам ви. Да ми каже, всяка седмица има невзети печалби. Починал човек, пиян човек, фърлял го, прав пирална фиша, не знам си къде. Не казвам стотици случаи. Тези парички къде отиват, как отиват, някой държи ли им сметка? Благодаря ви, благодаря ви, но аз мисля, че го засегнах, аз го поставих този въпрос и много точно го казах, че тройки и четворки къде отиват и къде се слагат и какви пари са те. Аз го казах. Зрител, здравейте. Не, гледам внимателно. Ало? Да, вие сте, говорете. Здравейте. Ще гласуваме всички заедни съвето, ама пенсиите юли месец да ги дигнете не с 3,8, а с 8,3. Да видите народа как. Това се казва дигане. Аз да. Пенсионирах. Ами трябва да се каже, че благодарение на правителството на ГЕРБ и патриотите, тази сряда бе взето решение за даване на 40 лева великденска надбавка към пенсиите на всички онези пенсионери, които са под прага на бедността от 324 лева. 40 лева, ма кой ти ги дава? Ма те знаете ли колко много сте? Милиони и половина. А, така. Милиони и половина. Вижте, въпроса за доходите на българина го постави именно патриотичните сили. Криви прави. Няма човек да е безгрешен. Безгрешен е де до Господ. Този въпрос влезе в денния ред. И ние, бе, нали, кои сме този граждан сега, кака периферия на тези патриотични организации, ще настояваме и те също настояват. Това нещо трябва да е номер едно. Доходите на българина. 1000-1500 евро е нормален доход за един работещ българин. Защо не се получава? Ами гласувайте още за някакви такива, па се чудете, що не се получава. Затова не се получава, господа.
Защото вие какво си мислите? Тия лобисти с хазарт и с това у вас си нямат парламентарни лобисти. Нямат си медии, които да блокират. Имат си. Масилата е в народа, в неговия вод. Когато вие гласувате за тези, които ви пазят интереси, по всякакъв въпрос. Видей се кой е 100-60 блока колеки. Видей се кой защитава България от мигрант. Добър вечер. Видей се който балансира на вече позицията към Русия в момента. Ами гласуй за тия хора, които задават ваш интерес. Въпросът ми е към човека, който е в средата. Който е от спортният тотализатор. Ама не от спортният тотализатор, господине. Не го принизявайте. Не от спортният тотализатор. Той е просто спортен деятел, който знае цената на тотализатора за спорта въобще. Сега аз съм човек на 80 години. Ало? Да. Чувате ме, нали? Аз съм човек на 80 години. И горе-долу познавам цялата история на спортния тотализатор. От неговото създаване някъде 57-58 година до ден днешен. Прави ми впечатление, че никой човек, който задаваха въпроси, не постави въпроса с как става теглинето на печелившите числа. Аз помня първите години, когато не се минаваше 2 или 3 седмици, като имате предвид, че имаше само едно тегляне в един път в седмицата и през 2 или 3 седмици имаше 6 и 5 плюс 1. След като започна така нареченото електронно обработване на фишовете, аз имам усещането, че шестиците в 6 от 49 и 6 от 42 се манипулират и се управляват. Да, но това не е темата, не е темата. Следва зрител, здравейте. Ало, ще говорите ли? Ще говорите ли? Готово, пасвам. Ами, започвайте, госпожо. Ами, тази водещия Захари и тези двете връцли, какво ще правят в събота вечерта? А, да, има предвид този, който е лицето на игрите. Сеща ли се някакъв актьор? Захари Бахаров? Захари Бахаров, да. Да, здравейте, дали имаме зрител на телефона? Има. Кажете, как се казвате? Господин Ангелов, здравейте. Как се казвате? Казвам се Саша Николов, обаждам се от Франция. Член съм на НФСБ, ще ме изключите ли? Да, шегувам се. Дайте, говорете. Привет и на вашите уважаеми гости. Привет. В момента гледа ли ни господин Касабов? Ми, може би той по някакъв път гледа предаването, да? Да. В този аспект знам неговите думи и ви 100%, не 100, а 200% знаете какво казваше той на времето. Да им издърпаме ножа, за да си върнем хляба. Така ли беше, господин Ангелов? Възможно е, да. Сега, айде сега въпросът да се зададем всички ние, които отдавна се борим, за да си върнем хляба. До каква степен ние издърпахме ножа? Защото той е най-важният. Според мандата, който ни даде народа. Май този нож го държахме. Го държаха и много хора, само че едните го държаха към дръжката, а другите от към острието, като господин Дражев, там Жоро Костадинов, Неда Каска, Ангел Божидаров, май го държаха от към острието и се порязаха. Останаха други, които го държаха от другата страна. Как ще върнем тогава хляба? Господин, ние хляба си го имаме. Пак казвам, вие не знаете какво е бедност по света. Дайте да не се оплакваме. Хляба, борбата е за маслото. Защото българина в тая златна земя, да, съгласен съм, но в тая златна земя не е само за хляба. Ние трябва и масло, че и черен хевер може да имаме върху маслото, това, което ни е дава природа, това, което е българска нация. Излезете улица, вижте децата, вижте колко са интелигентни, каква красота, каква сила излъчва. Да, между другото, скъпи гости и уважаеми зрители, трябва задължително да кажем, че борбата е не само, нали, за рекламата, за едно друго. Борбата е цялостно на планетата Земя между материалистичното общество и идеализма и саможертвата за ближния. В този смисъл тези търкания на билечета, те внушават бързата печалба, внушават докато си млад, внушават дори наркотиците, защото печалбата и наркотиците вървят една с друга.
Така че сблъсъка е между това да се внуши на младия човек, че той само за ден-два може да стане милионер и оттам нататък си живее живота, да се занимава с наркотици, с хубави жени, с ядене, пиене и живот. Той да се засипа живота. А печалбата не е в труда, в заплатата, в честността, в коректността, в месечното възнаграждение, аванс, заплата и така нататък. Тук е големия дисбаланс. Вношението за бързата печалба. Господин Зайков ще кажа, спорта възпитава именно такива ценности. Точно така. Той за това е и ударен спорта по някакъв такъв особен начин. Точно така е. Това е спорта възпитава и морал. Той възпитава на твърдост, търпение, възпитава. Дисциплина, работа, това път. Това е много важно. Вижте, истинското щастие не е в парите. Истинското щастие е в труда, добре възнаграден и добре оценен. И в приятелите, е в спорта и здраве. Спорта ценности. И здрава, не забравяйте. Да. Значи спорта, той създава освен всичко друго, е и здрава нация. А ние пропускаме и този момент и би трябвало да се замислим върху този елемент. Да. Ясно, зрител, здравейте. Ало, здравейте. Слушам ви. Според мен трябва да се посочи истинския проблем тук на нещата. А това е, че държавата и хората бяха ограбени от едни хора, които наводиха към светли бъднини, докарани се до почти като яга. Те са милиардери и милионери, а само до преди 30 години вкарваха в затворите всичко по-западно и по-капиталистическо мислещо. А сега, че тези гадови станаха милиардери и милионери и мути и булти, направиха групировки, направиха мутри и баха мамата на цялата нация. Господине, въздържите се малко, все пак в национален ефир сте. Дали имаме зрител на телефона, госпожо, вие сте, да. Да, искам само да ви попитам тези, които говорят в момента. Става въпрос за пенсионерите, които им дават надбавките. Аз съм също пенсионерка, но никога не се оплаквам, че ми е малка пенсия и това онова. Тези, които са с малка пенсия, знаете ли по колко апартамента имат те и колко пари имат в книжките си? Вярно е. И вечно това е вярно. Са най-бедните. Не може така. Трябва на всичките да се дават пари. Така е, права сте. Какво права е заслужило тя с тия пари, дето има толкова много и аз с една пенсия ще върва? Не е правилно. Господин, ще ви допълна. Значи ние правим една голяма грешка. Каме с малка пенсия. И всяка година по 2-3 пъти си взимат, седат си по пейките, нито работи нещо, нито нищо. Аз съм крайно нуждаеща. За пари и за лекарства няма. Пълни са с пари, по 2-3 апартамента сами живеят в апартаментите, а вие ги облагодетелствате. А такива, които са честни хора, има да гледат отстрани само. Просто се притеснявам така, дето казвам сега това. Не се притеснявайте. Според мен честният човек работи само за заплатата си, а не ламти на допълнителни средства. Както е писано в Библията, задоволявайте се само с заплатите си. Така е, така определям аз честния човек. Не, вижте, има друго нещо. Тя права постави много важен въпрос. Не е едно и също едно пенсионер дали има апартамент, който може да даде под найем или го дава или няма. Поставя въпрос относно тези билетчета. Като млада места съм млад. Трябва да ги закрият. Според мен хич да ги няма. Да не заблуждават пенсионери, възрастни, болни хора. Да ни им се взема право. Да ни ги заблуждават. Женци. Да малко не ви чуваме добре, иначе разбрахме нещо. Следва зрител, здравейте. Много държави са забранени ти. Да, вие сте говорете. Да, вие сте говорете. Мога да говоря? Може, да. Отново задавам въпроса. Управляват ли се шестиците в 649 и 642? Добре, следва зрител. Ало? Да, вие сте, говорете. Ало, добър вечер пак. Добър вечер. От двете прекъсвания аз държах толкова прилично. Нито псувах като преждеговорящи, нито нищо. Прекъсвайте ме най-безцеремонно. Не мога на господина да му обясня това, което искам. Че е защитник на тотализатора, аз го виждам. Цялото ви настроение е да ликвидирате наистина проклетите билетчета, тотализатора да се остане в абсолютно същия стил. Не, вижте сега, господин, вие като че не разбирате някои неща. Аз съм бив спортен журналист, ще ви ги обясна. Значи, той е тотализатор, буквално издържа целия спорт в момент. Ето, господин Зайков, да каже. Да, той е най-светлият в момента
най-светлата организация, която борави с финанси и която се отчита на държавата по най-точен законен път. Всички федерации, лекоатлетическата, боксовата и различни други чакат на тотализатор. 94 са това. Федерации. Да, така че не дайте да говорите лошо за тотализатора. Добър вечер, Ангело Вангелова от Мадус. Бабката с червеното пълзо, червената лента. Добър вечер. Вие семейни ли сте? Имате ли деца? Имаме. И внуци имаме, не само деца, и внуци имаме. Спорт. Почнала ми е внучката от 3 годишна художествена гимнастика, почнала 20 лева, сега е 70 лева и всяка година 10 лева се увеличава. А внука е 100 лева на месец. Къде отиват тия пари, къде децата тренират безплатно? Вие чувате ли се какво говорите? А не ви разбрах, къде плащате вие? Еми, за да тренира едно дете, родителя плаща. Ами ако е някакъв частен клуб или пък ако искате... Какви частни? Внучката е у Левски. Внука също е в Левски. Вие знаете, че в момента колко е тежко положението... В момента тя от 3 годишна е починала, сега е 12 годишна, а внука е 17 годишна. Ба, госпожа, ли точно това говорим? Всичко го обърнахме на пари, бе, да му съм. Ами плащайте, за здравето е спорт, плащайте. Не може всичко да е пари. Ама да ви викате, че помагате спорта. Това, което ние казваме, че спортният тотализатор помага, както каза господин Зайков, на 94 федерации. Футболните клубове в момента в България са в много тежко състояние. Ако плащате за спорт, плащате за здраве, защото детето се движи, развива се, мускулите му се развиват, не е да седи на някой компютър, нали, да цъка. На въздух е навънка. Да, или да седи да наведено пред телефона. Нали. Имаме зрител, здравейте! Здравейте, с предаването, ако може да се слуша. Вече сте в ефир, слушаме ви. Да, благодаря. Здравейте. Добър ден. Ако да развесела вечерата, доктор Василев се обажда. Добър ден. Моята дъщеря сподели с мене по повод на тая билетчета. Нейна колежка казала, че сестра и колко е загубена моята сестра, 200 лева и платиха, за да се снима, че е спечелила 50 000 лева. А, така. Така, едно към едно. Значи, моята дъщеря с нейна колежка изподелят. Това е истината. Ми то това е обект за разследване от съответния орган, защото това е измама. Ако направите така малко ретроградно се върнете, ще видите, че повечето се печелят в някакви неизвестни сълца. Някакви аз даже не знам, че такива села съществуват. И изведнъж бум, големия печелиш, нов милионер. Така в истински случай, някак си малко смешно звучи, но е факт. Да, затова, господине, това, което господин Симеонов предлага, час по-скоро трябва да влезе в пленарна зала и да се узакони всичко това по държавен път. Ще ми дадеме думата, кажете го си, Зайков. Това е пътя и така трябва да стане час по-скоро и да се обединят всички здрави сили и да решат един път закона да бъде спазван точно. Слушаме ви сега, кажете. Здравейте. Последен зрител, слушаме ви. Здравейте, от много години гледам тая телевизия, но гледам последно време станахи големи манипулатори. И човек трябва да тегли по една майна, защото сте лъвци за манипулатори. Ами да сте жив и здрав и вие, господина, обаче на тия християнски празници, не дайте да използвате такива фрази и думи. Скъпи зрители на телевизия, Скат, така завършва предаването. Аз благодаря на господин Богданов за много интересните разсъждения. Винаги и по всяка тема вие, господин Богданов, така добре защитавате национални интерес. Да благодарим и на господин Заков за неговото експертно мнение и не пожелавам успех. А сега нека да отидем към господин Касабов, който ще закрие предаването. И на финала, уважаеми зрители, изводите са следните. Животът не е хазарт. Животът е състояние на духа, състояние на ума. В хазарта няма нито състояние на духа, нито състояние на ума. Има състояние на идиотията. В този смисъл, това трябва да се спре. И ние, от Националния фронт за спасение на България, ние ще се постараем да приключим с тази лудост.
Благодаря ви, че останахте с предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.